Дами и господа, учениците на Рицарската академия... А, чудовище! Не сме виждали чудовище от 100 години! Много ме страх, Алис! Чудовища? Мейси, ето, вземи! Рицари, защитете жителите на кралството! Толкова ме е страх, че загубих ума и дума. Мисля, че рейтингът ни току-що се вдигна. Трябва да координираме атаките си. Ланс, насочи чудовището си към мен. Много си самонадеян. Мога и сам да се справя. Беше добър номер, нали? Това съм аз, Мерлок Магиосника! А това е празненство в крайна сметка!